Ники. DNK Media Group и Българската национална телевизия представят 300-то юбилейно издание на Пирин Фолк Сандански 2022. Конкурс за авторска песен. Започва 300-то юбилейно издание на Пирин Фолк. Посрещнете водещите, които пишат историята на фестивала. Даниела Колева и Николай Николов. Добър вечер, Сандански! Добър вечер, България! Поздравяваме и всички вас, телевизионните зрители, които ни гледат по БНТ1, БНТ4, FanTV, FanFolkTV, както и във Facebook и YouTube каналите на FanFolkTV. С нас са и слушателите на Радио Бела. Вече две вечери Сандански е подвластен на магията на традициите. Юбилейното издание на Пирин Фолк предизвика много емоции както у публиката, така и в участниците. Кирил Карабачева стана големият победител от детския Пирин Фолк, с който стартира уикендът на качествения български фолклор. Вчера пък Ирина Паскалева грабна победата в конкурса за изпълнителско изкуство. Тази вечер 15 силни авторски композиции ще се състезават за наградите в конкурса. Освен това ще се насладим и на специалните ни гости – Володя Стоянов и Глория. Тази година Пирин Фолк е наистина грандиозен. И няма как да иначе, все пак празнуваме юбилей. Преди точно 30 години летният театър в град Сандански стана домакин на хубавата музика от македонската фолклорна област. Три десетилетия са си сериозна история. Нека видим само част от нея.
Три десетилетия Пирин Фолк ражда хитове. Три десетилетия Пирин Фолк създава звезди. Шансът е в ръцете на мнозина, но публиката и журито дават място в историята. 30 години Пирин Фолк пази българското. 30 години магията на традициите живее тук. Историята продължава още тази вечер. Уважаеми дами и господа, президентът на Република България Румен Радев поздрави организаторите и участниците в юбилейният Пирин Фолк. Ето какво се казва в поздравителния му адрес. Уважаеми дами и господа, за мен е удоволствие да приветствам юбилейното издание на музикалния фестивал Пирин Фолк. Фолклорът е част от хилядолетната биография на България, духът на отминалите поколения, народния край. Неразделна част от тази биография е богатството на македонската фолклорна област със своите вълнуващи песни, танци и багри. Традициите се нуждаят от своя нов прочит, от обогатяване и интерпретация. Вече 30 години сцената на Пирин Фолк с гордост събира изпълнители от различни поколения и им дава възможност да представят авторски песни на фолклорна основа. С дарование и талант те превръщат дългоочакваните фестивални дни в истински празник за гостите на винаги гостоприемният град Сандански. Казват, че няма по-чакана награда за артиста от аплодисментите на публиката. Ето защо вярвам, че сърдечните овации неизменно ще съпровождат изпълнителите. На приятелите на музиката пожелавам незабравими ми мигове. На добър час! Румен Радев, президент на Република България. Пирин Фолк не би бил същият без авторитетите, които оценяват изпълненията на участниците. Ето кои са членовете на фестивалното жури тази година. Аплодисменти за големия приятел на Пирин Фолк, композитора от Северна Македония и ръководител на ансамбъл танец Милан Завков. Част от фестивалното жури е и културният деятел в областта на българския фолклор доктор Генчо Генчев. Неизменна част от журито е и човекът, който трета година придава нов и по-съдържателен облик на фестивала, кметът на община Сандански Атанас Стоянов. Уважаван член на фестивалното жури е и композиторът и аранжор Димитър Динев. Тук е и емблематичното присъствие в журито на Пирин Фолк, поетесата и писател Надежда Захариева. А сега аплодисменти за председателят на фестивалното жури, фолклористът, преподавател в Софийския университет, доктор на науките и ръководител на изследователска група етномузикология при Института за изследване на изкуствата в БАН, професор Венцислав Димов. Разбира се, в Пирин Фолк отново разчитаме и на представителите на медиите с вкус към хубавата българска музика. Ето кои колеги ще кажат тежката си дума в конкурса. Започваме с водещия на фолклорни предавания по Радио Пловдив и главен редактор на вестник Фолклорен хоризонт Николай Чапански. Аплодисменти за водещата от Радио Веселина Светлана Кабайванова. Част от журналистическото жури и главния редактор на Телемедия Ангел Узунов. Аплодисменти за журналиста от Труд, Пирин Прес БГ и кореспондент на Нова в Гърция Бойка Танасова. Тази година с нас е и водещата на Ритъмът на столицата по Радио София и ръководител комуникации в Българското национално радио Катя Василева. Председател на журналистическото жури е музикалният редактор на Радио Благоевград и водещ на фолклорното предаване Неделен Мегдан Даниела Маринова. Напомняме, че по време на всяко изпълнение зрителите могат да видят на екрана как да подкрепят любимата си песен. А първото изпълнение в конкурсната програма днес е дуетно. Затова даваме 5 бързи факта за артистите в дуета. Той получава първата си награда от фолклорно събитие едва на 10 години. Тя започва да пее фолклор, записвала е хип-хоп песен, учила е оперно пеене и завършва джаз пеене. Той има 2 авторски албума и записва трети. Тя е пяла на българските и американските войници в Ирак и има орден втора степен за вярна служба под знамената. Те са се изявявали, макар и по-отделно, на сцената на Пирин Фолк преди само 2 години.
Аплодисменти за Сашо Александров и Съни с песента «Нежна ласка» с музика и аранжимент на Цветан Митев и текст на Мария Маринова. Тъжна есен, да ми бъдеш нежна ласка, да ми бъдеш песен. Твоите ръце са жар, твоите зеници плам, ти си моята опора, този свят голям. С любовта, чудене света, беди, с теб като са мила моя, нищо не боли. С любовта, чудене света, когато сме двама, трудност пред нас няма, щом се държи, в облик ще гори. Община Сандански и DNK Media Group. Време е за второто изпълнение в конкурса за нова авторска песен на македонска основа. Ще видим на сцената един изпълнител с опит не само като певец, но и като организатор на фолклорни събития. Песента, която следва, се казва «Моя земя» и е по музика и аранжимент на Иван Йосифов и текст на Христина Димова. За да изпълни, нека посрещнем Цветан Близнашки! Ниде в света няма страна, като родината мила. Тя ни закриля.
вечно запази българските красоти. Пея сега, моя земя, моля се аз с песента. Винаги моля Господи, с българите ти бъди. Красоти, пея сега, моя земя, моля се аз с песента. Винаги моля Господи, с българите ти бъди. Красоти, пея сега, моя земя, моля се аз с песента. Винаги моля Господи, с българите ти бъди. Едва ли ще ви изненадам, ако кажа, че следващата изпълнителка е започнала да пее още като дете. В момента тя е част от женския народен хор Зора Зорница в Хасково и сега ще я чуем с песента «Назад, когато се обърна» по музика и текст на Русица Узунова и аранжимент на Тони Стебановски. Аплодисменти за Йорданка Велева! Да.
Следващият участник има в сърцето си трайни спомени и емоции от миналогодишната си изява тук на сцената на Летния театър в град Сандански. Именно това го кара да участва и на юбилейния Пирин Фолк. В момента той е художествен ръководител и хореограф на фолклорен клуб Гайтан в Годеч. Преподава и танци на деца в детска градина Юри Гагарин. Днес ще се представи пред нас песента «Русалии» по музика и аранжимент на Светослав Лобушки и текст на Христина Димова. Аплодисменти за Алекс! Най-отпред, както си му е ред, ядва тъчия и кестеджия, с франки бели, шеми чепкени, звездани вечви са пременени. Ебак те стъпват, саби размахват, бегайте, демони от Русали. Тъпан зорни, чуват се зори, русалиско хоровият млади русали. Къща пак те правят кръстен знак, лудо танцуват, болни лекуват, бляскат тюстеците върху елеците, как са красиви те с русали. С франги бели, шеми чертени, звездани вечви са пременени, ебак те стъпват, саби размахват, бегайте демони. Изпълнение в конкурсната програма идва от вокална група с над десетилетна история. Четирите грации тръгват от Челопеч, за да покорят редица сцени на фолклорните фестивали в страната. В актива си имат и два албума с патриотична насоченост. Тази вечер ще ги чуем с песента «Една любов свещена» по музика аранжимент на Светослав Лобушки и текст на Мариана Пищалова. Нека посрещнем вокална група «Средногорски звън». Една любов като свещена нишка,
свързва с теб от люката до днес. Любов кармична, свята, безгранична, предавана от майка на дете. На мама си държала ти ръката, когато ми е давала живот. Две майки имам, ти си ми едната, която в бурята ми сочи брод. Не виделя, не искам и не на сцената предстои да видим един изпълнител, който е родом от Прилеп, Република Северна Македония. През 97 година идва в България, за да следва медицина, а няколко години по-късно се дипломира и със специалност маркетинг. И въпреки, че е завършил медицина, е по-известен като певец. Първата му изява на Пирин Фолк е преди цели 18 години. Преди две години пък той представи тук биографична песен, посветена на майка му. Днес ще го чуем с песента «Южна кръв», по негов текст, музика и аранжимент на Деян Момировски. Аплодисменти за Дарко Релушковски! Започва тук. Няма млад
Чак до мрак и се вият буйни хора. И в празници, и в делници нас лугува южна кръв. И от век на век сме доказвали, няма друг народ такъв. И в празници, и в делници нас лугува южна кръв. Помним я от участията и на детския Пирин Фолк, а тази година за първи път на сцената ще премери сили с утвърдените изпълнители. Тази година е много силна за нея. Само до момента си е тръгвала с три първи места от различни фолклорни надпревари. Дали ще има късмет и днес, предстои да видим. Следващата песен в конкурсната програма е «Пандур девойка» – музика, текст и аранжимент. Стоян Джамбазов Джемби изпълнява «Меле Керен».
чистота. Благодаря ти, майко, че си толкова смила, че виж над мен като птица леко крила. Под номер 7 чухме песен за майката в изпълнение на Меле Керен. Тази вечер искаме да благодарим на всички местни танцови формации. Над 120 танцора от Сандански и региона направиха сценичните изяви в Пирин Фолк още по-впечатляващи. Нека още веднъж да аплодираме фолклорните ансамбли Празник, Македонци, Никола Вапцаров и танцова формация Холк. А сега нека се потопим още веднъж в магията на танцовото изкуство. Следващото изпълнение, което ще чуем, ще ни бъде представено от колега. При това не кой да е, а водещият на предаването «Фолклорна усмивка». Но извън това мамбла, той е уважаван певец с богат репертуар от тракийската и македонската фолклорна област. Сега ще го чуем с песента «Цвето» по музика, текст и аранжимент на Цане Петров. Госпожи и господа, нека да посрещнем подобаващо Стоян Петков! Сърцето, очите ти са езера, твоите устни вечеря.
очите ти са езера, твоите усни вечеря. Разсъвти цвето, разсъвти в моята градина и ще миришат цял живот дните ни на любов. Разсъвти цвето, разсъвти в моята градина и ще миришат цял живот дните ни на любов. Твоето тяло вредено, да съвти за мене. Твоето тяло вредено, да съвти за мене. Разсъвти цвето, разсъвти в моята градина и ще миришат цял живот дните ни на Разсъвти цвето, разсъвти в моята градина и ще миришат цял живот дните ни на любов. Ще борди, сред нощ дойда, с моите верни другари, ще свирим до зори. С моите верни другари, ще свирим до зори. Разсъвти цвето, разсъвти в моята градина и ще миришат цял живот. Дните ни на любов. Разсъвти цвето, разсъвти в моята градина и ще миришат цял живот. Дните ни на любов. И ще миришат цял живот. Дните ни на любов. Организираната община Сандански и DNK Media Group продължава. Сред звездите на Пиринфо, които трябваше да видим тази вечер, са Севдалина и Валентин Спасови. Здравословен проблем попречи на изявата им, но ние им желаем много здраве, изпращаме им много обич и отново ги очакваме до година, тук, на сцената на Летния театър в град Сандански. Те получават почетна грамота по случай 30-ят юбилей на конкурса. Тази година ще бъдат отличени редица емблематични личности на фестивала, сред които Георги Гоцев, Христина Маркова, Боби Бакалов, Володя Стоянов, Ели Кордева, Асен Павлов. Пълният списък на 30-те отличени за цялостен принос към фестивала е достъпен на официалния сайт на Пиринфолк. А сега е време конкурсната програма да продължи с деветото изпълнение. Той идва от една певица, която през 2018 година си тръгна от тук с наградата на кмета и община Сандански. Днес тя иска да отвори нова страница в историята с песента «Ще се върна, мамо». По музика на Георги Ивардев, текст на Катя Кирянова и аранжимент на Иван Йосифов. Аплодисменти за Галя Сенова! Музика.
казваше ми мама, истина една. Но като пораснах, я разбрах сама, че далеч от близки този свят голям. Много трудно можеш да живееш сам. Много трудно можеш да живееш сам. Вярвай в мене, мамо, ще се върна аз. Три морета само ни разделят нас. Птица ще стана и ще долетя. Сочат ми отново старите следи. Виждам те превита пред един алтар. За мен да се молиш на светеца стар. За мен да се молиш на светеца стар. Сред редовните зрители на Пирин Фолк, сигурно ви е направило впечатление вчерашното изпълнение на мъжката фолклорна формация от Карловското село Дъбене. Ние истински уважаваме тези българи, които след десетилетия пауза успяха да възродят една от музикалните емблеми на своя регион и дори да издадат тази година дебютния си албум. Сега ще ги чуем с песента «Дегиди Калеш Никола» по техен текст. Музика и аранжимент на Сашко Митковски. Да посрещнем на сцената дъбенската група. Thank you.
Сашко Витковски е сред активните творци на песни в настоящото издание на фестивала. Негови са музиката и аранжимента и към следващата песен. «Не питай, мамо» е по текст на Диан Георгиев, а изпълнението ще е дело на една млада и красива певица, която имахме щастието да слушаме и в конкурса за изпълнителско изкуство. Аплодисменти за Радостина Николова! Участник в Пирин Фолк идва от Елин Пелин и е филолог по образование. Това означава, че най-вероятно е натиса с диалектите в различните краища на страната. Затова имам удоволствието да представя песента
Годежарка по музика аранжимент на Иван Йосифов и текст на Христина Димова. За да изпълни, нека посрещнем Божидар Златков. Най-стото изпълнение в конкурсната програма ще чуем благодарение на една дама, която се представи повече от подобаващо във вчерашния конкурс. Днес тя ще излезе на сцената с песента «Пей ми пирине» по музика и аранжимент на Красимир Геомезов и текст на Мариета Ангелова. Госпожи и господа, да посрещнем Галина Димитрова! Отново се събираме и се носим.
Певицата, която ще видим след секунди, се представи вчера на сцената с песента «Судбино моя». И да, наистина, съдбата ѝ е свързана с хубавата народна музика. От малка тя се занимава с народни песни и танци, печелила е награди от различни събития, а преди 3 години спечели детския Пирин фолк. Сега ще чуем с песента «С цвете в сърцето», по музика и аранжимент на Никола Николовски и текст на Катя Кирянова. Посрещаме Мария Магдалена Йорданова. Последната песен в конкурсната програма днес ще видим отново на голямата сцена една певица с легендарен статут. Тя е известна като певицата с кадифения глас и кралицата на баладите.
След 15 годишна пауза в началото на годината тя се завърна с дуетна песен, а сега ще я видим на сцената сама да изпълнява Бащин завет по музика-аранжимент на Димитър Милев и текст на Илица Петкова. Аплодисменти за Еми Стамболова! Дами и господа, с изпълнението на Еми Стамболова, конкурсната програма на Пирин Фолк приключи. Време е да кажем, че линиите ще бъдат затворени след 3, 2, 1, край! Докато нашите колеги обработват резултатите, юбилейното издание на Пирин Фолк продължава с още един от специалните ни гости. Срещу името на нашата гостенка често стои определението «Прима». И това е абсолютно заслужено. Тя е жена, която задава стандарти, недостижими и до днес за някои.
Госпожи и господа, Пирин Фолк 2022 с гордост представя Глория! Thank you.
държа. По-добре аз да умра. Hey! И аз сега. Прекрасни сте! От все сърце искам да благодаря за страхотната покана на господин кмета и на организаторите на тази годишният фестивал Пирин Фолк. Моля вашите аплодисменти за тях. Но най-големите овации, разбира се, са за нейно величество, публиката, за всички хора, които всички нас, артистите, тази вечер ни удостоявате с вашите усмивки и вашите безброй аплодисменти. От все сърце благодаря на прекрасната Катя Кирянова и на Светослав Лобушки за съвместната ни дългогодишна работа толкова време. Аплодисменти за прекрасните, талантливи мои приятели и сърадници, както се казва. Дай Боже, още дълги години да работим заедно. Сега искам да ви изпея една прекрасна песен, с която ви поздравявам. Една песен, която е по моя музика този път. Но текста е прекрасен и е посветен на приятелството. Песен за приятелите. Ако някой
Старо вино с теби е, вино пълно с истини. Бавно, бавно отпивам глътки истинска любов. Щом приятели има, съм богата цял живот. Аплодисменти за нашите невероятни танцори тази вечер! Вие знаете тайните ми страхове, лудите мечти, малките ми грехове. Всичко знаете, но до мен остава. Вино пълно с истини. Бавно, бавно отпивам глътки истинска любов. Щом приятели имам, съм богата цял живот. Благодаря още веднъж на всички. Една прекрасна песен, която отново е за всички вас тази вечер. А тя се казва и е отново по текст на Катерина Кирянова. Песента се казва «Не тъгувай, момиче». Thank you.
душето. Любому маса говори, що ми затъмни лицето. Не тъгувай ти, момиче, ти си без венец красива. Ако той не те обича, можеш ли да си щастлива? Не тъгувай ти, момиче, вас на Прима Виста от все сърце. Благодарим много на Нейно Величество публиката тази вечер. Прекрасни бяхте, скъпи приятели. Искам да завърша своята програма с една прекрасна песен, която отново е по моя музика. Тоест, текста е мой, а прекрасната музика е в комбинация, както моя, така и на Димитър Петров. Песента се казва Българка. Пожелавам ви весело, прекрасно, незабравимо до изкарване на юбилейният 30 години Пирин Фолк. Благодаря ви! Благодаря ви!
И хайде, искам да видя ръцете ви горе. Благодаря ви още веднъж, скъпи приятели. До нови срещи! Глория! И Катя Кирянова. А сега е време сцената да бъде изпълнена от войводата на българския фолклор. Той има 16 албума с авторски песни. Той е прославял българската музика в Съединените американски щати, Канада, Италия, Германия, Гърция, Украина, Сърбия и Северна Македония. Той е трикратен носител на наградата Изпълнител на годината в фолклорния жанр, при това в три поредни години. Той знае какво е да си тръгнеш с награди от фестивала Пирин Фолк. Можем да споделяме още много постижения в богатата му кариера, но името му говори повече. Дами и господа, Володя Стоянов! О, велики Александре, син на Филип Македонски, ученик на премъдрият учител Аристотел, дошъл от македонския град Стагира по заръка на твоя баща,
за да усвоиш знания за света и природата на човешката душа, недостъпни за простосмъртните невежи. Не забравяй, че ние слязохме от планините с тучни пасища и безбройни стада, за да може Филип Македонски да обедини вечно връщуващите между себе си градове, полиси на елените, Атина, Тива и Спарта. Затова ще бъдем наричани занапред варвари, но нашите майки и жени раждаха свободни хора по дух. Никой на тази земя не може да възпре свободния човек, Александре. Запомни, само на 16 години ти ще извоюваш първата си победа над тракийското племе медите и в твоя чест твоите бъдещи генерали ще основат първият град, носещ твоето име, Александрополис, който 3 века след теб и Птоломеите. Римляните ще преминуват в Хераклея Синтика. От този град ще бъде набирана личната охрана на императора в Рим. 2000-летия по-късно всичко това ще възкръсне в съновиденията на най-голямата пророчица на земята, Ванга. Хераклея Синтика, опората на Рим. Хераклея Синтика, възкръсналият сън на Ванга пред света. Thank you.
разказала, как с наш изпратил своите чеда. От видело се български момчета, навръйран при червената стена. От видело се български момчета, на дойран при червената стена. Чеган овръх на българската слава, на дойран при червената стена. Чеган Голгота храмва Македония, на моя род, на моя син, на моя дядо. Хиляда 16-та света разтърси мощното ура. От Хоскар течен в гърди юнашки, не спират лонци горе на чега. Врагът не виждал дух подобна сила, отстъпил в бяг пред българския флъг. Чеган обръхна българската слава, на дойран при червената стена. Чеган Голгота храмва Македония, на моя род, на моя син, на моя дядо. Вълни към родни бряг, и нека с песен вечно да разказва за дядо Марко от Василовци. Оставил рало дом, жена и челя, да брани свята българска земя. Чеган, стоя пред тебе и не мея, слези напират мъжките очи. А знам, че там горе сред орлите играе дядо срещу куршуми дунавско хоро. А знам, че там горе сред звездите играе дядо, за да ни има дунавско хоро. Благодаря.
скъпи, уважаеми мои фенове! Това бяха някои от новите ми песни. Легенда за Хераклея Синтика, един град разположен край Рупите, който бе предвиден още в съновиденията на Лелеванга. И този героизъм на 72 загинали български войничета от Видин и Лом, по истински случай, за дядото на професор Иван Гаврилов, Марко Качов, беше песента «Битката на връх Чеган». А сега искам да ви изкажа една голяма истина на този празник на Света Богородица по стар стил, че светлината ще надмогне над всичко зло и лошо и от тук насетне ще бъде добро, макар че ще преминем през някакви перипетии. Благодаря. Искам да ви представя моята прекрасна колежка, която изпълнява песента заедно с мен и моята песен, разбира се, Охридска задявка. Да я поканим, ти ни взе думата, благодарим. Ваша колежка! Бояна Карпатова! Ето я най-сетне! Великден,
вземам за небеста, ке те носам там по-горе на светина. Нескромно можем да кажем, че конкурсът днес отново зададе стандарти. Но сега е време за развръзката. Кои ще са големите победители? Кой ще си тръгне от Летния театър в Сандански с награда? За да разберем, нека поканим участниците! Започваме с третата награда в конкурса за авторска песен от Македонската фолклорна област. Кой ще получи? Ще разберем от члена на фестивалното жури, поетесата Надежда Захариева. Добър вечер! Добър вечер! Трета награда ще получи... Имаме изненада. Третите награди са две. Ще започна с Стоян Петков за песента. За песента Цвето, музика, текст, аранжимент, Цане Петров. Да разберем и втората, трета награда, при кой отива. Втората, трета награда се присъжда на едни хубави мъже за песента
за песента «Де гиди Калеш Никола». Момент. Вие знаете какво следва по-нататък. Музика Сашко Митковски. Аранжимента също е на Сашко Митковски. А автори на текста са всичките, както казах, хубави мъже от Дъбенската група. Аплодисменти. Благодарим ви. Втората награда на юбилейния Пирин Фолк ще връчи председателят на фестивалното жури, професор Венцислав Димов. Много ми е драго да поздравя един творчески екип, който се обръща към тема не много банална, не много изхабена и много необходима. Обикновено ние много пеем за майката, за родината, но забравяме за бащата. Сигурно се сещате кой е носител на втората награда. Музика Димитър Милев, текст Елица Петрова, аранжимент Димитър Милев и великолепното изпълнение на Еми Стамбулова. Бащин завет! Санданският дом на качествения български фолклор. Градът не е просто гостоприемен за десетките артисти и хилядите гости на фестивала. Част от най-добрите, сред добрите, записват името си в историята като носители на наградата на община Сандански. За да научим коя от звездите от тази вечер ще свети по-силно в летописите на Пирин Фолк, нека поканим Павлина Караджова. Добър вечер на всички. Добре дошли в Сандански, приятели на авторската македонска песен. Щастлива съм да връча наградата Свети Врач на община Сандански и тя отива. Галина Димитрова, пей ми Пирине! Следва още един престижен приз, този на Фен Фолк ТВ, кой ще може да се похвали, че го притежава. Ще разберем от фестивалния директор на Пирин Фолк, Ненчо Касъмов. Добър вечер, Сандански. Добър вечер на всички участници. Искам да им ви благодаря от сърце. Знаете, че наградите не са много, но аз ви благодаря от сърце. А Фен Фолк ТВ винаги помага на българското. Благодарение на вас го има и ще го има. Така, наградата на Фен Фолк ТВ. Отива за песента Южна кръв на Дарко Реушковски. Дарко и доктор, за който го заслужава от сърце. По традиция, своята специална награда дава и Българското национално радио в Благоевград. При кого отива тя тази година, ще научим от главния редактор на Българско национално радио Благоевград, Райна Ванчева. Добър вечер на всички! Вече 30 години радио Благоевград подкрепя творците да надграждат онова, което са създали предците ни през вековете. Нека ви припомня, че първия запис за първия фолклорен фестивал Пирин Фолк е записан в Радио Благоевград. Сега, слушателите ни също имат своята тежка дума. Да разберем кой спечели сърцата на слушателите на Радио Благоевград. Една любов свещена, вокална група Средногорски звън, музика Светослав Лобушки, текст Марияна Пищалова, аранжимент Светослав Лобушки.
Вотът на журналистите винаги е бил важна част от фестивала Пирин Фолк. Няма да изневерим и традицията и затова е време да разберем кого са отличили представителите на медиите. За да връчи наградата, нека посрещнем председателя на журналистическото жури, Даниела Маринова. Добър вечер, честит празник. 30 години е наистина много сериозна възраст за фестивал, музикален при това. Пирин Фолк преминава под мотото магията на традициите. Пожелавам на организаторите и на всички нас да пазим магията на българската народна музика и да предаваме традицията на бъдните поколения, разбира се. Журналистическото жури трябва да му благодаря специално. Благодаря ви, колеги, за достойната работа и за изключителния професионализъм. И сега е време да разберем каква награда даваме ние, журналистическото жури. Награда на журналистическото жури, конкурс за авторска песен, Пирин Фолк Сандански 2022, Бащин завет, Еми Стамболова, музика Димитър Милев, текст Елица Петрова, аранжимент Димитър Милев. Заповядайте нашата награда. Едно огромно благодаря. Вече преброихме и гласовете на зрителите пред екрана. Кого награждават те? Ще разберем от Володя Стоянов. Наградата печели една любов свещена. Вокална група Светногорски звън с музиката на Светослав Лобушки. Текста на Мариана Пищалова, аранжимента на Светослав Лобушки. Честито! Над 15 изпълнители и техните екипи са в трескаво очакване. Много труд, много усилия и много вдъхновение стоят зад магията на традициите. Но коя е песента, която стои над всички останали? При кого отива първата награда в конкурса за авторска песен на македонска основа на юбилейния 30-ти Пирин Фолк? Това ще ни каже човекът, който донесе нова енергия на фестивала. Кмета на община Сандански, Атанас Стоянов. Добра среща и в края на третата ни фестивална вечер, драги приятели на Пирин Фолк. Наистина магнетична и достолепна вечер с забележимо фолклорно съдържание и енергия от прекрасните ни изпълнители, от великолепните ни танцори, разбира се, и от всички родолюбиви българи тук, а и пред телевизионния екран, всички обединени всъщност от онова народно богатство, наречено български фолклор, сътворявано и съхранявано от мъдрения народ през вековете и разбира се представено за 30-ти пореден път блестящо тук на сцената на летният ни театър. С други думи, истински празник на българското, истински празник на българското в най-хубавите му форми. Нека пребъде сега и занапред, за да има всички нас, за да има България, за да го има нашето културно утре, нашето духовно утре и то да бъде много по-добро, чрез Пирин Фолк, чрез културата, чрез фолклора ни и чрез народните ни традиции. Имам честа, привилегията и разбира се удоволствието да представя и най-голямата награда на журналистическото жури, мисля, че е заслужено. Песента е отново една любов свещена, вокална група Средногорски звън. И така, песента Една любов свещена е големият победител в 30-тият юбилеен Пирин Фолк. Екипът на песента, музика и аранжимент Светослав Лобушки, текст Мариана Пищалова, записват името си със златни букви в историята на фестивала. А ние благодарим, че сме част от него. И вие, зрителите пред екраните, в
в Летния театър в Сандански. За 30 години събитието се утвърди като едно от най-значимите фолклорни мероприятия в страната. Това нямаше как да се случи без подкрепата на община Сандански, на организаторите от DNK Media Group и целият екип зад и пред сцената. Благодаря ви! Пожелаваме на всички да сте здрави, за да се съберем тук отново до година в края на месец август. Защото магията на традициите е огън, който не гасне. А сега нека чуем още веднъж песента победител в Пирин Фолк 2022. Една любов като свещена нишка свързва с теб от люката до днес. Любов кармична, свята, безгранична, предавана от майка на дете. На мама си държала we'll be right back.
Община Сандански, DMK Media Group и Българската национална телевизия представиха 30-то юбилейно издание на Пирин Фолк Сандански 2022. Конкурс за авторска песен. Искам да имам уникална сватба с уникална торта. Искам от нея да излетят истински гълъби. Бяла като булка, красива като мечтите.